Хора, днес си направих ново интро от Viva Video. Малко е дълго, но се надявам да ви хареса. Сега го показвам. Ето го. Не знам дали ви е харесало, но ми хареса и мисля за всяко видео, което правя, да си слагам това интро. Надявам се да ви е харесало интрото и това за канала. Видях едно клипче, но на мен не знам, не ми ставаше. Скоро си изтригам този канал, смисъл няма да качвам в тези клипове, защото ще си купувам нов телефон и ще качвам отро нещо. И се надявам пак да ми се абонирате за мен, пак да достигнем до 12 абоната. И да, това е новото интро от мен. Чао!